Боко, как си? Защо си така сърдит? О, аз искам да стана пожарникар, а татко каза, че първо трябва да съм утра, но... Утре ще пуснеш ли Боко на тренировка по карате? Ще го пусна и без това там само бой ще яде. Мамо, аз тръгвам за тренировки по карате. Добре, Боко, гледай да не те бият много. Той ще го мятам като прани гащи. Ти тренирал ли си нещо до сега? Само футбол, но ме болят краката и се отказах. Сега ще те пусна с едно от моите момчета и ще видя какво ще стане от теб. Алексей, я ела тук за един спаринг с новия. Да, сенсей. Алексей! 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 Няма да падна пак. Хайде. Боко, биха те като прани гащи. И за чеп забъчва не ставаш, но за доносник ще станеш. Аре, взимай си парцалите и дърпай. Алексей! Прани гащи! Прани гащи! Прани гащи! Сине, що ти е сини окото? Тате, биха ме много и треньора каза, че не ставам и за чеп за бъчва, но оставам за доносник.